на този етап 23 точки преди днешния кръг в първите 9 мача. Говорим и за личен рекорд за Илиян Илиев, за най-солиден старт като треньор. Надмина той старта, който направи Слепски през сезон 2012-2013, когато имаше 22 точки с Си в рамките на плейофите. Всъщност равенството с ЦСКА 1948 в плейофите на предходната кампания беше единственият двубой, който Черно море не загуби. Освен това равенство още 4 поражения. Късо изпълнение от Алекс Фернандес към Мазир Солуа. Технични действия от Мазир Солуа справя се с Георги Русев. След това и технично подаване с външен фауц. Възможно за Владко Друбаров да завършва. Не му се получи на Друбаров. Васил Панайотов стреля. След осигуряването на Цветомир Панов пък не се организираха футболистите в зелено и бяло достатъчно добре. Шпагат от Владко Друбаров срещу Русев. След това Руни Ева отигра. Чочев от дистанция. Точно е изпълнението на Чочев, само че не е такова, което да затрудни. Сега има шанса да усети каква е разликата между първа и втора лига. Атанас Илиев, технично изпълнение от Атанас Илиев, което беше много, много близо до целта. ЦСКА 1948 обърна фронта на нападението от дясно през центъра на ляво. Симеон Василев за Педриньо. Добра техника от Педриньо. Може би търсеше пространство, от което да завърши. Не го намери. Хубав беше паса към Чочев, който обаче... Атанасов, Попов, Панайотов. Добро е разиграването на моряците. Мазир Сола за Едгар Пашеко. Той може да стрели, го прави Едгар Пашеко. Много опасна ситуация за Черно море, която обаче не се превръща в попадение. Даниел Наумов, неточно е изпълнението обаче на фланговия футболист на моряците. Малко по-продължително и достатъчно добро разиграване за Черно море. Действия от дясно преминали през центъра и в последствие наляво, откъдето Едгар Пашеко завърши добър поглед. Алекс Фернандес дебнеше за евентуална грешка. Сега топката отново е в Алекс Фернандес, който завършва в близкия ъгъл. Неточно изпълнение и от Алекс Фернандес. Васил Панайотов с още едно включено от дясно. Доста често виждаме подобно нещо от капитана на моряците. Мазир Сола завършва. Атанас Илиев не можа да го направи, тъй като е блокиран от Педриньо. Сега Атанас Илиев може да завършва. Вече с по-удобния си ляв крак от чиста позиция. Близо до вратата Атанас Илиев открива резултата в полза на Черно море във втората минута. Попадение номер 6. За Атанас Илиев от началото на сезона. При първия опит остана далеч Атанас Илиев блокиран от Първисо Марбаев. При втория обаче, секунди по-късно, нямаше прошка от Атанас Илиев.